Ние застояваме, търсим си работните места. Не може да работим 6 месеца и да не огръчават. Имаме семейства и искаме да ги храним. Те семейства. Данъци трябва да плащаме. Данъци трябва да плащаме. Как се изхранваме семейства? Цяла България. Те не се слушат народа. Ние ги избираме, влизат в парламента и правят каквото си искат. Той е българската ракия с традиция от колко години. Те върват против народа, при народа. Ние да остават да работим. Кола мачкат от всякъде. Средния и малкия бизнес, те не искат да има средния и малък бизнес. Да, да много се свитва. Никола, вестник, пие ли ли е? Абе, чакай. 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 Чакай